Oh, killing spree. Fuck. Fuck my hombre. Véi, que porra. Ele de pitumbria. É novo. E tá só. Cheio de esbega, mano. Se vai na tapuasna, não me daria a sequiona que eu tô. What the fuck? Master. Dá. Nha, flash kill. Word. Putea si mine bisco. Sper da pun asa in pat jot asa. Pusha, ult. Oh, sorry. A Jeep tu é esse exhaust aqui. Olha, eu não vou usar o fogo. Que lá é terça, mas. Ah, tô no track. É isso, lá, conta, era mais mesmo. Enemy rampage. As long as it takes. Estou escutas? Da Gangnar? Tudo é graças a tu cá também, tá? Nem por baixo. Da Gangnar, cá até é retardado. Не е във двора, не си. Помоля го, че ще го пеше на това бяло. Да плуваме без хора. Ай, песко, влизам. Sai daí, Ivo, tá bem? Já não é mais cool, não. Ai, Ivo. Dá, drop na SPS. Ай, ще го дръпна се. Аз мога да умрам, аз ще го убием сигурно. Ягай, фак, ой, как те отзблокнаха миниенци, човек, лут ли си? Пиша човекца на злоби. Ебава се кучета. Ето ти ще пош да не кампиш, това е много лошо. Няма еспо. Няма бе. Сега е пиша като насърди. Пиша като насърди, бе. Пеш отива на топа, Саш. Пеш ли ми идва? Да. Пеш ли ми идва той хейт на Саш, деца на духва? Взяли кампи него. Абел. Ела бе, Пеш, да те е бъв устата. Тъжно. Дай му, ти, мо.
То, къде е за тебе? Бягай, биш там. На ултимейт се върни, Иво, Иво, върни се на ултимейт. Добре, беги. Аз имам телепорт, мога хвиш на мене. Това е много лошо са наби. Пеша, Пеша го рейпаха, бол. Иво дойде и му клопи. Мря ли Пеша? Иво дойде и го склопи. Пламени. Кажи биско. Но. Що е, аз ги рейпвам? Греш коста. Бас, пу. Става бас и порното на топ лейна, заклявам. Найди, биско. Иво, що не ми казва, че го няма? Давай, начисли го биско. Мисъл, как беше то скуко е? Пингваш, ама пингвай по нас, по лейновете, смисъл, аз не мога, не гледам чата. Човек много демидж му направи хук. Това ми пише едно и ще, соли бата. Не бе, ама пингни по всичките лейнове, пингни... Това е тавър, фърст бут го прави. Това имам прави. Ей, виж то. Бъй, бягай. Това ще са рейджно. Джипито. Трябва го вземем тавъра, трябва го вземем, бисере, бисере. Чуй фърст бот тавъра, мираме за него. Вземете Windrake, вземете Windrake, това много ще помогне. Да, да. Никакъв шанс бисер на едно кръг. Тук ма аз мислех да дойда ромна на мида. Аре, умирайте за... Бисере, внимай! Ве, ве, ве. Рома, идвам, идвам, ще го убим тази. Айде, бисере, глада да умреш. Умря, бисере. Иу! Маш, маш. Маш, маш, ми се надъхва. Внимай! Коси, коси. Дейва, исках да понали стар да те уби. Ма той глад. Дима, това виска как оцеля. Моя победи, победи към героя. Оп! Мастер! Как да? Буклика. А, то с лисен де хори. Топа прокси синчета. Внимай ката ще дойде сега синчето. Да, да. Е, не мога че. What the fuck, тост какъв флаш направи? Out of this world флаш. He was bad man. Бисера, идва ми на бота или не? Идва ми на. Сега ж го пълна. Вей. Няма, няма. Беш то слаб. Ай, къде си бъде? Шибаната, шибаната. Кой биско, виташ, не ми се отдава, а? Ако дойде ще ебем шибаната. Буто бисери, буто. Че нямаш мана.
Бягай без тебя. Оу, мой парень. Не, лучше все. Zizi Pro. Аре, то что не, что не ми пише? Опа. Я слушаю, курви чампа. Право, иди. Дай на та, дай на та, имфлинг. Эх, дурень. Хуу, айда, айда за теб. А, внимай. Аре, биско, бутай по-бутай. А, джипи, какой слабо заклянцы. Рак, паш. Ай, драк, не иска. Ай. Дай мне. Fuck him up. Bato o Draco no damage pra... E voltando de volta, minha amiga. Ah, iam com o outro, iam com o outro modo do tanque pra disciplina. Ai, não. Ré! Ai, não. Ai, tá na mão, bato. Ai, tá na mão, bato. Ah, bicho, o que? Não me saudava lá. Não, Ehihihi. Забирай мастер, туда им писаешь на тес. Балуц. Он со своим за мастер. Не все заслужили век. Ай, ставьте, че да го також. Эй, давай, йоу, мама. На хлеб бегу. Маля его вече. Да, трепи са на дыха. И то тилт на бата. И вы и сали на Израил, то я прибирал. Да един път са били с мен и умре. Ей, че. Те, като ходиш, като ходиш без мен. Аз така, Израил. Ай, де, ката иска да ме тепи. Аме, во. Кой идва тук е? Тост, Езрел го респектирах вече. Ти си най. Ще да тя на близко му пусна. Найтс Волк, а? И коронката. Да ме не ли помогли сме, какво не? Просто няма мана здесь. Так, отскоча. Аре, хупам го бсе. Ее, плашна. Ааа.
много опасно точно. Не бе, бисери. Бисери, кача. Дубле. И бе умря от тава. Как го... Лисина го би, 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 аз го флингвам към края му. Рект. Не. Ту. Рокс е син, ще хелп Ериния. Умирай, бе, мърша. Нямам мана. Бе, то точно ма стан. Ай, дърпам. Нямам мана, бе. Идва ти син, ще. А, той ли? Идва ли син? Алистар, алистар. Не, много поздрави. Чува, че вземе е че. Ех, де ви омърши, къде ви. А, толкова ще свърши теж. Дима. Капах се. Ай, деро лайчето. Тази имам меджайс, бой си и... Меджайс за кочи. Маш ли рода фейджа си? Да. А, не. Не съм прив. Ще правя супертанки билда. Не ви ибо защо? Не съм тук на пък да ви. И тая катата и тя. Те и не сладни. Ще го убия за тебе имам. Умре, чао бе. Ще го убивам. О, ех дей бе. Възда да го пръвне. Айде. Да ти опръскам и ти пъде малко. Айде, бишко, коронка. Дай нас. Айде, джип иска да ме гърми. Така си играй синчето. Ей, трябва спама и лафа, трябва спама и... Не, не това. Аз забрави. Но айде. Нямам тайлан за тази бати. Само мога ти я джигна в скоч. Не, не, бягай. Дърпане. Дай аз. Бъде, той като не е ударил човек. Айде, дръпне и я хвана за шоперта. Спан още. Айде, рип на пана. Чао. Чага, бе, чао. Ама не. Няма от лисарта има. Ти му се викава шперцата. Кейса, прокси синджит, 101. Базичката бой, изи. Връщи се едно шоперцата. Виж какъв е тапак да усеш. Пуснаха рака бойс. И след. Хай тапак. Ей, гледай го, гледай го. Не можеш ме убити. Стабне. Как му се смей да има? Их да има. Ева бе, мърша. Нема те убил ли бе? Ева бе. Come at me, бро. Ох, искам. Биско издава. Биско и той са на ден. Айде, Меджая е готов, бой. Пламен слабия ми фази... Да. Фази ми спата. Към мене, към мене, към мене, към мене. На тези. О, идвам. Пламен. Гост съм, гост съм. Те не мога да ме хвана. Само да те спаса гост съм, бе. Те спа гост на днес, не? Чуя да те пърля са нега такова. Така кой праве? Кермала ги праве. Рей! Не. Пускам чурелката, бой. Ай, ви.
наистина. И той баха на кръл. Чурелката и не е баха баха. Е, няма, аз обикарах между тех, трябваше да бегам там. Не, да. Бейтна. Бейтна ме. Ай, взимам кой за какво се върна. Кой искаш да си? Дракон, ай. Хайде на дракон. От Зизи Рота имам 281 голда. Да, иска да ма прави тук. Тук съм. Ще го помари за... Айде. Айде, потъна. Е, не го целя. Дева. Убия, убия! Верно ли не уби? Зоня пуснава човек! Омага, oh и що не каза? Казах ти убия, убия! Аз мислех плина, я убия, ай! Да бе, дръпнах я, такова викам, ладно да. Ела да покритнах я пък, не са дивич! Дай, дай, хукваш го, хайсва! Трябваше по-рано да му го вземеш, бе, той много ясно, че ще го вас хитне за голда, what the fuck. Но съм сър. И защо нямаш сайдстон, бе? А, има. А защо нямаш свипър? What the fuck? Шлеп. Сега ще... Too busy sucking dick. Ай! Имам сайдстон, бе. Това е там, айъм за нещо. Свипър нямаш, бе. Е, дали да. Аз мисля, гледах, че не е наред. Свипър нямаш. Вече имам свипър. Е, вече да. Айде! Прокси 101. Лоп. Говното. Тропя лайното. И миниона тръгва. Да лъжа от. Ама бутайте долу е бата, защо дойдех тук при Зизи Рота? Аз да го... Аз тук да го... Айде, бутай съм... What the actual shit? Сега ще сам си мой. Ей са бата, просто съм за това ново. Без какво правим ли? When they wanna game to go back. They wanna gank this whole back. You might crack me. Много играя, мен. Хайде, умря. Много играя, ми каза всичко направих да има. Тост пък. Джипито идва за тебе, Биско. Бягай, бе, луд. Хайде, бахама за тебе, бисери. Айде! Мале кафе с лактоз. Бисери, айде бе! Ла-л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 а! What the fuck, има само скилза? Бисер събира лайната и ме остави да умра, че е клад да пак, аз му спасявам живота. Ай, събирам да се хилна вече. Айде, Зизи Рота, бойс! Рек! Давай сега на бота. Давай, пак си трябва. Са, какво си направо? Значи имат повече... А, дева. Значи Тормел. Да, Тормел е доста въртоти. Тормел, да. Его е, иска да вземе това. Бит. Давай, да. Абе, там са хачи, мачи, нещо, мисля, че... Как ти е там? Там всичко е разкрито и че ли ще ме кажа. Айде, Тори. Иде, па, и не оживя. Как го игнете? Айде, Тори.
тях ги бях. Бъде, какво правиш толкова пак бе да си тя? Да го англанна. Повече от половината кръв му взехме. Не, не тробваме, не. Аз влизам по базата да се бия, Пламен, моя билан се изрива. Е, питах само, не стана. О, Мършо. Като ти луз, мен, да, Рики. Айде! Рип! GP, какво правиш? Защо се мъчиш? By the way, Ocean After Nurse, наистина. 0 damage прави човек. What the shit. Аз вчера го играх. Много useless. Не би се той. Фиднат на мастия човек. Просто герой не прави демидж човек. Не че си useless, ти ги кайтваш, ама сам толкс. Демиджа е много лоу на това. Как е лоу, бе? Имаш кръв, имаш супер много кулдаун дин да правиш. Правим ли го нашо, ре? Правете, аре, аз бутам до. Пингнете. Имам и гол. Ай, аз го танквам, виж го правите. Да, ако си мисля, че нямаше да е инстант екзостна. Лъжи. Беги ми от това беше тъйба. Уй, дейва, това прави много демидж, бе. What the fuck? Има Ботръка, има и Лорд Доминик. Ей, тоска, ама, смисъл... Има и Мурамана, бе. Е, бота като и ми вкара два хита, бати. No. Не ми дава това е. А, ще сто пробва армор пен, човек. Ехе, аре, аре, ще ги натиснем, ще им бъдам, бе. Имахам. Айде. На лео. Това не варна в мисля, това. Слабия. Виж го, виж го, бисере, бисере. Е, тук е. Бисере, идва е така. Много се занимава. И то пламен. Няма го оставяваш. Гони до дупка да има. Иде кура, то спе дал. Няма да бяга. Бей. Не бе, то не е. Ти не правиш демидж, то просто сравнение с супер малко лара. Добре би се. То си, дали стара си мисля, че ще избея, ева се мършта. Флашвам, всичко ще гръмна, ме ще го отрепя, ще го избра в педала. Мама ти ще ева, ще ми се биеш пак. Не, писър само като му пилвам човек и ги посира направо. Ла-ла-ла! Ето към базата ще им се рубат. Пешо на лапа по полугата бой. Пешо. Окей. Ама видео с пъч, той чекай с мълчи. И сад. Так сад ще го еба.